Здравейте на всички! В този видеоклип ще ви покажа как се гледат реклами в NeoBooks. За тези, които не знаят, много е просто. След като сте посетили сайта NeoBooks, натискате отгоре бутончето Login. Разбира се, преди това трябва да сте направили вашата регистрация в NeoBooks. След това въвеждате вашия юзернейм, който сте използвали при регистрацията, и отдолу въвеждате вашата парола. В следващото поле не трябва да въвеждате нищо, просто натискате бутончето Send или Enter и ето, че влизате във вашия акаунт. Ето така изглеждат рекламите, които са допуснати за деня. Те се изпращат на всеки 24 часа. Можете да натиснете върху някои от цифрите, но за по-лесно направо натиснете бутончето View Advertisements. Тук направо ви показва всичките реклами, които са ви изпратени. Ето така изглеждат те. Избирате си някоя реклама без значение. Всяка реклама, която свети, можете да я отворите. Само да добавя, че това са 4 задължителни реклами за деня, които трябва да прегледате. Понеже ако имате реферали и не сте направили нито един преглед от тези 4 реклами, няма да получите парите от рефералите си. Така че аз ви предлагам да си преглеждате всичките реклами без значение. Ето така се клика, щракате върху рекламата, след това ще ви излезе ето тук е отличка. По принцип е червена точка, но сега по край празниците с коледни елементи. След това изчаквате да ви зареди рекламата. Ето лентичката отдолу почва да зарежда, изчаквате да се запълни до края. След това отгоре ви изписва каква сума сте получили, натискате бутончето Close и пристъпвате към следващата реклама за преглеждане, пак по същия начин. Ето тази реклама вече сте прегледали, не можете да ги отворите отново, избирате си друга. Ето тук се намират рекламите AdPrice. В повечето случаи не получавате нищо от тях, но аз ви съветвам да ги преглеждате, понеже можете да спечелите сума от стойност от 25 цента до 50 долара. Също така можете да спечелите апгрейд на стойност 90 долара, Golden Upgrade се нарича. Също така можете да спечелите от 10 NeoPoints до 10 000 NeoPoints. Това са NeoBooks точки, с които можете да рециклирате вашите реферали, без да давате пари за рециклиране. За всяка една отворена стандартна реклама получавате по 3 кредита AdPrice, т.е. 3 пъти да преглеждате реклами. След като сте кликнали върху AdPrice, изчаквате да ви зареди страницата, след това изчаквате да ви зареди лентичката отдолу. Ето тук изписва, че не сте спечелили нищо, да опитате пак, натискате бутончето Next. Разбира се, в повечето случаи това ви го изписва най-често, но аз ви съветвам да преглеждате тези реклами, понеже наистина са печели. Аз лично вече съм печелил няколко пъти от AdPrice. След това отново натискате бутончето Next и така до 3 пъти, понеже сте прегледали една стандартна реклама и сте получили 3 кредита AdPrice. След това натискате бутончето Close и се връщате през всичките ви реклами. По принцип рекламите AdPrice не са задължителни за преглеждане, достатъчно само да си преглеждате стандартните реклами. Както споменах по-рано, за всяка една прегледана от стандартните реклами ще получите по 3 кредита AdPrice. Тоест след като прегледате всички стандартни реклами ще получите около 69-72 кредита AdPrice. Но разбира се, това е изцяло ваш избор дали ще ги преглеждате тези реклами или не. Ако смятате, че рекламите AdPrice е много разправия за вас, може да си преглеждате само стандартните реклами за деня. Това е достатъчно вашия акаунт да бъде активен. И така, след като тук вече имате отворена реклама, не можете да ги преглеждате отново. Ако кликнете върху нея, ще ви изпише, че може да ги отворите след 24 часа. Ето тук отгоре го изписва. Не може да се гледа повторно в същия ден, трябва да изминат 24 часа, за да отворите същата реклама отново. Но разбира се, за тези 24 часа може да получите още бонус реклами. Също е добре да си изтеглите приставката AdAlerts от менюто долу. Изберете кой браузър ползвате и приставката ще започне да се сваля, след което ще трябва да я инсталирате, не е сложно. Приставката AdAlerts ви осведомява с звуков сигнал за получена нова реклама, дори да не сте в NeoBooks. Достатъчно само да сте се логнали във вашия акаунт и вашия браузър да е отворен. Много удобна приставка. И с това завърши този видеоурок за това как се преглеждат рекламите в NeoBooks. Предполагам, че сте разбрали и не е било сложно за вас. Ако искате, заповядайте в моя вебсайт NeoBooks България. Там също можете да намерите още много друга полезна информация и други мои видеоуроци. И това от мене. Надявам се да съм ви бил полезен. Всичко хубаво!